Разположено съвсем близо до гръцката граница, това село е дом на много щъркелови семейства. И макар името щъркелово да му отива страшно много, то носи името на друга птичка. Здравейте, аз съм Мира и днес ще ви разкажа за село Чучулигово. Селото се намира в Санданско-Петричката котловина, на левия бряг на река Струма на 80 метра надморска височина. От двете му страни минават международен път Е79 и автомагистрала Струма. Едва на километър от село Кулата до 1931 година то е било негова махала. Климатът, разбира се, е преходно средиземноморски, с летен минимум и зимен максимум на валежите. Населението в момента е 189 души, като много от приходящите, а и постоянните жители са чужденци. Най-голям е бил броя на жителите през 1946 година – 593 души. Землището на Чучулигово е 3800 квадратни метра. Почвите са предимно алувиално-ливадни, песъчливо-глинести и делувиални. ТКЗС е основано през 1948 година и ликвидирано през 1992. Отглеждали са се фъстъци, тютюн, зеленчуци, овошки, овце и крави. Днес основна част от земите са засяти с лозя. Селото е купно. Има регулационен план, а голяма част от жилищния фонд е обновен. Типични за тук са къщите от типа шаронки, строени през 30-те години на миналия век. Те носят името на френския банкер Рене Шарон, който бил натоварен с задачата да осигури жилища за българските бежанци, изселени от бившите български села, попаднали в границите на Гърция след Междусъюзническата война. Къщичките са едноетажни, с малка основа против влагата, едно основно отворено помещение и две стаички, долепени от двете му страни, като в повечето случаи те имат самостоятелни входове. При нужда към тях са се пристроявали допълнителни стаички. Чучулигово е електрифицирано и водоснабдено, а 70% от улиците са асфалтирани. Празникът на селото се отбелязва на патронния празник на църквата – 6 май. За разлика от предишните села, за които ви разказах, село Чучулигово е сравнително младо. Първите заселници тук идват между 1912 и 1913 година от останалото в Гърция тогава село Чучулигово-Серско. През 1919 се заселват нови бежанци от други села в Серско. По време на така наречения Петрички инцидент през 1925 година селото е опожарено от гръцките войски. На 19 октомври 1925 при граничен пост на прохода Демир Капия в Беласица гръцки войник навлиза в българска територия и след като не реагира на предупрежденията на българските граничари е застрелян. При опита на гръцките граничари да приперат тялото избухва престрелка. Без да обявява война, готвещия се за избори гръцки генерал Теодорос Пангалус заповядва на 6-та гръцка дивизия, разположена край Сяр, да нахлуе в България. В резултат са превзети 10 български села, в това число и Чучулигово, а част от жертвите са мирни жители. България успява да разреши избухналия конфликт по дипломатичен път, като се обръща за помощ към обществото на народите. След разследване, анкетната комисия, назначена от обществото на народите, отсъжда, че гръцкото нахлуване е било необосновано и наказва гръцката страна да заплати обезщетение на България на стойност 30 милиона лева. ЖП прелеза по линия София-Кулата е построен през 1944 година. В тази къща в Чучулигово е живял българския революционер, деец на ВМРО и ВМРО Тома Радовски. Роден през 1862 година в село Радово-Серско, след Междусъюзническата война той се установява тук. Става телохранител на Яне Сандански.
участва в прибирането на тялото му от местността Блатата. Заедно с друг български революционер, Георги Хазнатарски, донася в Чучулигово първото дръвче липа от Виена с параход по Дунав. Днес липите в Чучулигово са много. По време на Втората световна война той се завръща за кратко в Сяр. Под заплаха от смъртно наказание, при оттеглянето на българските войски през 1944 година, той и семейството му се връщат отново в Чучулигово. Участва в построяването на ЖП прелеза в селото. Умира от естествена смърт през 1957 година. Трима от синовете му, Христо, Иван и Марко Радовски, тръгват по стъпките на баща си и стават членове и четници на ВМРО. В Чучулигово е живял и друг български революционер и деец на Вморо, Христо Разбойников. Тук през 1918 година е роден синът му Мирчо Разбойников, който е партизанин и член на БКП. Между 1944 и 1950 година служи в Българската народна армия и достига чин полковник. По-късно работи в Комитета по култура, Националния съвет на Отечествения фронт и във Върховния читалищен съвет. Умира през 2004 в София. В тази сграда се е помещавало основно училище Гоце Делчев, което вече не работи. Построено е през 1919 като начално. Църквата Свети Георги е построена през 90-те години на миналия век с дарения на всички родове от селото. Преди време е направен ремонт на покрива, а миналата година женска бригада белосва външните стени на църквата преди великденските празници. Точно до църквата гнездо е свило и едно от щъркиловите семейства. Такива гнезда има в цялото село, а пернатите им обитатели радват както местните, така и туристите в селото. А за тези от вас решили да посетят това красиво село, има два варианта за настаняване. Къмпинг Sunny Paradise се намира в южния край на селото. Той разполага с 20 места с твърда настилка за паркиране на кемпер или каравана и тревна площ за тента или палатка. Къмпингът предлага електричество и питейна вода до всяко обособено място, пералня и сушилня и безплатен Wi-Fi. 4-звездният комплекс Комитите е другата ви опция за отсядане тук. Комплексът разполага с 44 стаи в хотелската си част, ресторант, конферентна зала с 50 места, плувен басейн с олимпийски размери и трибуни, детски плувен басейн и спа център. В селото има голям работещ магазин, намиращ се в сградата на кметството. Редовна автобусна линия свързва селото с Петрич и Кулата. През 1997 е поставен този мемориал на българският поет и участник в съпротивата срещу комунистическия режим Кръстю Хаджииванов. Той е роден в близкото село Капатово и е убит от Държавна сигурност недалеч от тук, до река Струма. На изток от селото се намира местността Пардикон. Произхода на думата не е древногръцки. Идва оттам, че когато конете са се изкачвали нагоре по стръмния склон, са изпускали газове. С това приключва днешната ни разходка в село Чучулигово. Надявам се видеото да ви е харесало и ще се радвам, ако се абонирате за канала с камбанката, за да не пропуснете следващата ни виртуална разходка. Благодаря ви! До нови срещи!